са група млади музиканти от един малък град. Те стигат до топ 5 на най-добрите рок-групи в България. Те имат първо място на национален конкурс за авторска песен. Кои са тези момчета? Аз все още не знам точно кога ще кажем, трябва да естествено ще говорим. Давай. Сега, казвам ви, абе почвай ти направо, Жани, давай. Как се роди идеята за групата и как се събрахте? Стоп, бе, да се бъркам в шоу. Извинявай. Толкова бе, бе. Ами всичко почна, бяхме тинейджери, много малки деца, в една компания бяхме като цяло, една махаличка малка. Да, и аз извадих китарата, дойде още едно момче с китарата, Вели с китарата. Да, като цяло се надушихме, много спонтанно стана, оле, оле, ти имаш китара, оле, ти имаш китара. Да, и решихме да направим група. Да. И да, даже почнахме да търсим барабанист, нямахме барабанист, то нямахме и барабани. Взимахме, ето обръчваме косите. Обърнахме едни кофи от нас и това бяха нашите първи барабани, да, и така започнахме от нищото, започнахме да свирим и постепенно нещата се развиха. Силно, силно ги аплодирайте от мен, лека вечер и лека празник! В момента сме от 4 човека. Да, от мен е барабаниста, от дясно от мен е вокалиста и китара, и ритъм китара. Да, на бас китара е Ненко, соло китара е Христо. Искали ли сте някога да разкажете истории за дракони? За фантастични светове, които приличат на нашия, които може би ги е имало някъде, някога, в някое забравено от света място, някой килер. Записахме албума Тардера в килера у нас. Брат ми, който тогава беше на 17 години, сам записа и продуцира всичко. А историята именно е за един фантастичен свят, който се казва Артера, където доброто и злото са в постоянна битка. Светлината, тъмнината има контраст постоянно и главният герой е драконоубиеца. И точно затова решихме да го изведем и на 6 май Гергиов ден. Представете ли си как един ден на хиляди километри от България, някъде там, в друг свят, по бреговете на Бразилия, един човек се пуска песента на нашите карски момчета. След като качихме албума в интернет, няколко месеца след това, един бразилец, който вече е наш приятел, Кристиано, в неговата страница Mundo Metal направи ревю на нашия албум. Това беше първото ревю, което изобщо имаше на нашия ревю. Ние бяхме много изненадани. И благодарение на това нашия албум достигна до десетки хиляди хора в цял свят и започнаха да ни пишат на страницата и да пращаме по почта албуми към Германия, Португалия, Бразилия, Гърция дори наблизо. И може да се каже, че нашия албум стана по-известен в чужбина, отколкото в нашата държава. Да, идвам, идвам. Извинявам. Какво правиш, човек? Айде, ива да свирим! Само хапвам. Тук баба ми е сложила и цак. Хапвам и сега ли намери да... Айде, ива да свирим, ива да свирим. Айде, тъмно се събрахме оттатък да свирим и ти ще дойдеш да дадеш супа. Ма как ще стени, ива да се довършим песната начин. Човек. При мен ми е празник, кога идват тук. Докато други групи репетират студия, момчетата от Дъст имат една малка стаечка, много ентусиазъм и подкрепата на близките си. А това ги води и към следващата им мечта – издаването на втория албум. Thank you.
За втория албум имаме доста идеи, вече имаме готови няколко песни, които са дори малко по-различно от това, което беше в първия албум. Малко тръгваме и в някои песни са и в различна насока, в различен така комбинация на стилове. Което бихме желали да изпратим на хората, които ни гледат в момента, това е никога да ни спират да търсят нови неща, нови хоризонти, да ни спират да творят и винаги да бъдат себе. Историята на група Dust е история с ентусиазма, постоянството и страстта към музиката. Това е историята на голяма част музикантите в България. От това да се продуцираш и финансираш сам, до мечтата за голямата сцена, която в COVID-пандемията изглежда все по-трудно постижима. Въпреки всички трудности, тези момчета вече 10 години продължават да създават качествена музика. Музика, която достига до българи чужденци от цял свят. Здравей, аз съм Дани. А аз съм Жани. И че току-що гледа епизод от поредицата 21 причини. Ние сме поели на пътуване, в което търсим отговора на въпроса има ли смисъл да бъдеш тук, в България? В нашите видеа ще видиш 21 уникални истории на хора, които са решили да седят мишите си тук. Очаквай нов епизод всеки понеделник в канала на Даниел Богдански в YouTube и във Facebook. Можеш да ни последваш в Instagram и TikTok. Създаването на тези видеа отнема много труд и много финанси. Затова ако смяташ, че това, което правим, се струва, можеш да ни подкрепиш в канала на Даниел Богдански в Patreon. 21% от сумата, която съберем в периода 1 февруари до 1 септември, ще дарим на част от хората, които участваха в първия сезон. А останалата част ще направи възможно създаването на бъдещи сезони, както и на други подобни поредици. Благодарим ти! До скоро!